Успех с 2-1 за Славия, успех, който премина през всичките спектри на емоциите за Славия. Отбора водеше с 2-0, но в последните минути сякаш изстрада своята победа. Съгласен ли сте с едно такова становище, господин Достинич? Да, съгласен съм. Защо? За мене септември играше sa 9 души, водимо 2-0, могли smo da privedemo mačak lesno na kraju i na kraju poimamo jedan gol od trča koje je za mene nenormalno. I od tam natatak mač stava haos. Ali ja sam mora da благодаря на своje futboliste koji davaju всичко себе си, всеки един мач nema značenja s koji igramo. Na mene Тој су направили страхотна работа, всички мачове, имамо 10-12 човека кои су искарали, млади помагају, влезе унутра. Некои од тие се многу добро представи, на некои треба му време, али мислам да сме на добром пут. Развалихте една лоша серија, нямахте победа в последните мачове. Колку важен е днескашниот успех срещу Септември? Многу е важен психичарски, зашто преди всичко аз говорим за тези хора млади кои треба да влезе у одбора, кои треба да се чувствувају добре. Мислим да имамо лидери на одбора кои помагају многу на тима. Ако гледамо добре, всички пријателски срещи, всички мачови на шампионатот, то 7-8 човека кои играју постојано. Со сожаление, ми немамо тај одбор кој има 20-25 фудбалиста равностојних. Наша политика е јасна, давамо шансу на млади, продолжиќемо пак така. Надјавам се, а сршто време мислим да smo pokazali karakter koga smo trebali, može biti, mislim da smo zaslužili i poviše, ali na mačovi viždamo i dneska, kada igra smo mače pod golemi natiske, koga to beše s Montana, tuka, vižda se da това nam je слаба тачка. Това е. Както казахте, давате шанс на младите. Днес обаче човекът, който е реализирал най-много попадения за вашия отбор, Янис Гермуш, не беше в състава. Каква е ситуацията по-скоро около него и около Мохамед Досо, който също може би вече към края на своя договор, ако не се бъркам? Гледайте сега, ми имамо футболисти кои su направили, Досо имаше картоне, мој избор е Янис да не играе днеска, зашто или искаме да давам шансу на млади хора, тој е покажал, помагал, аз му благодарим, али това е решение. Мислим да искам да видим други млади хора. Всеки един, за мене еден чужденец кој идва тука, треба да е 2 puta подобар од других. Аз съм им захвален, направили су всичко, давали су всичко за Славија. Нема ништо да им кажем лошо. А од там нататък искам да дам шансу на други хора, да видимо дали можемо да разчитаме на тях или не. Това е. И за финал, как се отразява върху вашите футболисти и върху вас напрежението между привържениците и собственика на Славия? Това сме видели и днеска и видели сме и минали матчи тук на къща. Аз могу да разберем фенови, може да буду недоволни за резултата, за нещата, али пак треба да гледаме една реалност и една друга. Реалност и една друга, ми играмо са хора с кои постојано играју, кои давају всичко себе си, аз им благодаря и тои су направили страхотне матчове. Просто nije se получило, mogu da ih razberem, ali когато водимо резултата и не подкрепиш одбора, за мене тоа не е нормално. Благодаря ви, успех. Аз.